Президентът Румен Радев връчи вторият мандат за съставяне на правителство на коалицията «Продължаваме промяната – Демократична България». Те обаче го върнаха веднага неизпълнен. Ние още когато се разбра, че ще ни бъде връчен втория мандат, заявихме пред цялото гражданство на България, че ще се опитаме да сформираме мнозинство около една декларация, в която сме изложили общите принципи за постигане на национално съгласие. Тези общи принципи всъщност не се различават от принципите, които още по времето на кабинета Денков, края му, заявихме. Бързо приемане на правилата за формиране на антикорупционната комисия, също така приемането на закона за личния фалит, закона за защита на сигналоподавателите, все законопроекти, които биха защитили българските граждани и биха довели до повишаване на благосъстоянието им. Ние ще поддържаме приоритетите, които винаги сме вадили на преден план. Целта е да създадем приветлива среда за бизнеса, за да увеличим доходите, каза още Любен Иванов. След като не успяхме да формираме мнозинство около тази декларация, едно национално съгласие, ние нямахме мотиви да продължим усилията си за формиране на правителство, поради което и върнахме този мандат неизпълнен. Прогнозите са, че България отива на нови парламентарни избори. В политиката е никога не казва и никога, но вероятността е малка да се формира правителство, тъй като нашата декларация бе изчистена от всякакви проблематични предмети. Външнополитическа дейност бе изключена. Бяхме наблегнали единствено на теми, които са общонационален приоритет, и въпреки това не успяхме да формираме едно мнозинство парламентарно около тази декларация, което показва, че в обществото и в политическите партии в момента, които са представени в Народното събрание, не може да се сформира мнозинство. Плюс това, знаете какво става в ДПС, знаете какво става в Величие, същото се случва и в БСП, така че самото накъсване на политическите партии в парламента пречи още повече за формирането на мнозинство. В случай, че и третият мандат бъде неуспешен, то тогава отиваме на поредните предсрочни избори, които вероятно ще бъдат през първата половина на октомври, коментира още Любен Иванов.